Здравейте! Продължаваме теста. На реката не остана време, че доста късно стана, колата пак далече. Донесъл съм тук вече на домашни условия. Ще го измия. Абсолютно гаранция давам, всичко автентично, както съм го взел от реката, така е тук. Това е работното корито. С него съм работил до обяд. След това монтирах другото, което е контролно, да видим какво изпуска евентуално. Сега ще мия разделно, за да се види как го утаява златото, как го разпределя в процеса на работа, колко изпуска и да сравниме, да направим едно сравнение. Сега най-напред е така, ще номерирам участъците, после да се знае, като го измия, ще покажа само съдържанието. Значи това тук е кутията с джоба. След това водата от джоба пада точно ето тук, в този участък. Той е интересен до тук. Това място ще го мия разделно, ще сложим номер 2. След това ще измия последните 10 см от стелката. Края да видим дали стига до там някакво злато. Номер 3 ще е в средата. Така. Ето номер 4. И накрая ще пуснем контролното корито от край до край. Цялото ще покажем какво има тук с номер 5. Сега пак да повторя, работил съм старо корито, в стар нанос, цол и половина инжектор, 1 цол помпа и малко корито преносимо. Като подготвя всичко и подредя нещата, ще включа после и ако трябва ще има и допълнителен коментар. За сега това пак казвам, абсолютно гарантирам всичко, както съм го взел от реката, донесено тук, нищо не е пипано, няма никакви манипулации. Това е за сега.